Това е моят приятел Бай Любо, който... Любоцентровката. Моля? Любоцентровката. Любоцентровката, да, извинявайте, да, просто... Извинявай много. Сега той иска само да го погледне и да каже какво мисли по въпроса. Добре, коя година е това? Коя година? What year was it made? This is in 1999. 99-та. Ма това е превод единствено, бе? Не. Не, само секундичка, извинявай. Това е превод единствено. This is a repaint. Колко пари? Мотора... Какво? Колко пари? How much do you pay for this? Стига, бе. За тия пари трябваше и кош да има, бе. Не. Виж това, чакай. Не дай да раздъркаш, чакай. Може по-късно да се разбереме, нали? Добре, я го запали. Чакай малко, чакай. Start it. Запали го малко. Start it. Аре, какво стане, мога пали ли? Okay. Хвърля масло, бе! Еге! Хвърля масло, бе! Масло първо! Гледай какво ме направи! Извинявай. Да. Чакай малко сега. Чакай. Wait. Това е за маслото. What is it? Is it Да. for the oil? Това е като такова. Това е като тапа за шампанско. Така. Айде, довиждане. Чакай малко. Виж Моля се, се изложим сега пред чужденците. в Слатина имаме едно аво с кош. Тък му за тебе. Ще ти лепя. За тия пари. Да, така. Добре, окей, ще оправя. Чакай, аз много го познавам. Чакай, не го Ти живееш в София. I'll talk to you later. Ще се видим навънка и чакайте навънка. Чакай малко. Аз съм първо моски, че я чисти, бе. Как може би, че не ти чуе? Дължи ми 20 лева за карбуратора.